like to present this small but very together this crew. This is Elma, the director. Зад камерата е един от сценаристите. Behind camera, one of the screenwriters, Силвестър Силвестров. Това е монтажиста, дизайнера и аниматор. The editor, designer, animator. Владислав Петров. Искам да дам думата на Елма, защото тя е млад режисьор и как вникна в цялата история на човека, големия човек. I would like to give the word to Elma, the young director, who really immersed herself into the story of this giant. Здравейте, благодаря ви, че сте тук на нашата премиера. Историята на професор Чирков е история на доброта, на вдъхновение, на душевност. Аз се включих в проекта малко по-късно, вече бяха заснети някои интервюта, но когато Света ми предложи, четох, че е много важно, защото аз знаех за професор Чирков само като име и като име в медицината. И с този филм се надявам да има все по-малко хора като мене, които го познават само като име и да знаят за неговото важно дело. Това от мен. Hello, good evening. Thank you for being here. It was very important for me to show the story of Professor Chirkov, a kind soul, a kind person. I wasn't there at the start of the project, but when I got invited, it was very important to me to do this project because to me, Professor Chirkov was just a name, and I would like to change this. So as few people like me know him just as a name, but now know him also as a person. That's all. Искам да кажа само, че за мен това е за 20 годишната ми практика по всяки проект и това е един от най-смислените, ценни проекти, по които съм работил. Благодаря. In my 20 years of doing this, I would just like to say that this is one of the most valuable and full of sense projects I have been a part of. Thank you. Може би най-смислено ще бъде само да помълча и нищо да не кажа. Каквото и да кажа ще бъде излишно. Само искам да споделя с вас, че ние наистина сме се захванали сериозно с това да имаме паметник на професор Чирков. Имаме и амбициозната идея да има улица на негово име. И ако тук в публиката има някой човек, който може да помогне, защото ние сме артисти, ние само забавляваме политиците и ги познаваме. Ако някой може да помогне в страницата на Фейсбук, може да пише и ние да навършим това, което просто само като контакт или ще се радвам това да го направим заедно. Whatever I say, it's not gonna be enough, so maybe I should just stay quiet, but we're seriously working on erecting the monument and naming a street after him. So if anyone in the audience, because we are artists, if anyone in the audience can help us